10.45 минути. Добър ден, България, където и да си. 31 юли, сряда е. С колегата Райчев сме така подготвени да изпратим последния юлски ден. И то много дълъг беше това месец. Аз за кой път го казвам, го повтарям. Кой да, месеца беше много дълъг. Нормално 31 дни са това. Но, ти изкара дълго турне с Христо Стоичков. А, то мина вече. Сега обаче нашия гост, актьорът Иван Пасков, актьорът, който, с който ще си говорим за любовта му към кучетата. Добре дошъл, Иване. Добре, завари. Познаваме се най-малко физиономия от години, защото ти тук в района на Дарик често... не знам даже дали тук и живееш. Да, ти тук живе. И живееш, да. Разменени сме по някоя дума, а и сме те виждали с различни... животинки, да ги разхождаш и по-скоро да ходиш с тях по улицата. Откъде е връзката между актьорството и това, че... Ами всъщност всичко стана от първото ми куче, когато си я намерих на улицата, Тайра Ротвайлерката. В театъра, в който играех в Смолен, си я намерих на улицата, доста бита, с едно извадено око, стреляна с пушка, много измъчено животинче. Прибрах си го, започнах да си го отглеждам, да се погрижа добре за физическото му и след това психическото му състояние. И неотдавна тя си отиде, но живя дълго и щастливо, може би 9 години с мене. Почти всички я познават. Но тя ми даде една любов, която не можах да сравня с нищо друго в живота си. Освен това, тя ми даде и нещо много повече. Научи ме как да общувам с тях, с нейния вид изцяло. Реално тя ме научи аз как да се отнасям с кучетата, как да ги разбирам по-добре и съответно да им подавам ясна комуникация с човека после. Това обаче, тази любов те е накарала всъщност и да почнеш да се занимаваш почти професионално с обучението и психологията на кучета. Да, да. И след това ми се появи и другото кученце в живота, немската ми овчарка Рея, която също пък си отиде по много нелеп начин. Но с нея ходихме и по състезания и оттам вече се натрупа един опит. Хората започнаха да ме търсят за помощ и така се случиха нещата. Един вид не случайно ми, по-скоро естествен еволюционен път се получи моята комуникация с кучетата. Но често ти звънят, за да се опиташ да работиш с някой домашен. Да, най-вече да им помагам, когато е станала белята. Обикновено хората в България, не знам дали в други страни, но те търсят, когато вече са направили достатъчно много грешки, които после трябва да се поправят. Когато вземем един бял лист и решим да пишем на него, е много по-лесно, но когато вземем един надраскан лист и почнем да драскаме ние отгоре, колкото и добре е дори с най-дебелия маркер да рисуваме, долното винаги прозира. Но, както знаем, българина, кога отива на заболекар? Когато го заболи, спешно. Тогава пине на огинче, после е огинче. Всъщност, чакът се подуе. Да. И добре, Иван, ако искаш, първо да започнем така. Кога и какво трябва да направим ние, хората, или като едно семейство, когато детенцето вкъщи ни продъни ушите и каже, искам куче? Така, това е много интересно. Какво когато да направим? На детенцето му са се изчерпали играчките, той иска нещо новичко, още една играчка. Първото нещо, което трябва да обясним на детето е, че това не е поредната играчка, с която си поиграе месец, два, три или година и след това да каже, ами не. Второ, децата и кучета са най-близко като разбиране. На едно дете добре обяснимо ли му се, че кученцето му е по-скоро като брат или сестра? То придобива чувство за отговорност, започва да се разхождат, да комуникират много добре и нещата стават в отново перфектната симбиоза. Но просто да си го вземем, защото детенцето много няма, искам куче, като на другите. И да му се нарадват няколко пъти. Да, обикновено така става. И след това родителите се чудят какво да го правят това куче. Да, всъщност отново връзката идва от родителя, който трябва да обясни на детето какво точно е това животинче. И такива много кучета се изоставят, после ги пускат на улицата. Безспорен факт. И приютите са пълни. Друго ми е правило впечатление, че пак в тази ситуация искам куче. Детето свикнало
да буквално да гняви плюшената си играчка, куче, мече или каквото и да е, по същия начин почва се отнася към животинчето. Да, много от животинчетата обаче са разбрани, търпят. Защото кученцето разсъждава като глутница, за него това е неговата глутница, това е нещо свещено. Тоест приема на семейството като семейство. Да, като глутница, в която всеки има точното си място в тази глутница и кученцето разбира къде му е мястото и въпреки това много са рядко инцидентите, в които кученцето обръща си защитава позицията. И пак не можем да кажем, че кучето в този случай е виновно, както напоследък много се шуми за всички инциденти, които стават, включително и с фатален край. Да, за съжаление, такива инциденти и всеки път казваме кучетата това, кучетата онова, а всъщност виновен е стопанина, а не кучето. Да кажем куче охапа човек или куче уби човек, е само да кажем пистолет застреля човек. А не този, който е държал човек. Ама и, а тоест кучета. И има нещо друго, да има кучета, да речем, някаква... Да, дразни го кучето, просто не обича кучета и взема камък и го замере. И кучето става агресивно. Да, това е нормално. Тоест, да защити. Реално кученцето си е хищник, който е наследник на вълка, идвайки от природата, то си носи своите инстинкти в него. Нормално е, когато някой те напада, да отреагираш. Много пъти кученцето бяга, защитава се в един момент, каза, чакай малко, аз съм по-силен, защо да не отвърна. И отново пак говорим, нали, дори когато говорим за бездомните кучета, те също са продукт на човешки грешки. Така, те не са се появили светящи чини от космоса, някой да не ги е изсипал тук, нали, просто така. Самия вид куче се е създал от вълка заради контакта си с човек. Още преди, между 15 и 30 хиляди години, то става част от нашето ежедневие общество. Извървява един собствен еволюционен път, в който се превръща от вълк в куче и ни служи до ден днешен абсолютно вярно. Така че не е, ама бездомните, а те не се появяват от космоса. Те бездомните идват пак от хората, нали? От изоставени такива... Изоставени от незаконно развъждане, безразборно, после едно се намери с друго, не се кастрират домашни кучета, които... Много често си говорим за това, че в момента ти просто искаш куче, отваряш интернет, харесал си питбул, защото изглежда хубаво и изобщо нямаш идея, що за куче е това, какво да правиш с него, даваш 100 лева и си го купуваш. И това абсолютно няма никакъв контрол, оттам стават също адски много грешки. Много грешки. Ти не знаеш какво да го правиш това куче, почваш да разсъждаваш, да мислиш за него като за човек, почваш да му придаваш човешки черти. И правиш грешка след грешка, които довеждат до поведение, което после от теб самия не е желано. Ще стигнем до това, но сега ние живеем в големия град, много наши слушатели ни слушат и по други големи градове. Доколко е удачно и къде е да се отглежда кучето? Говорим за това, че в повечето случаи те са в апартаментите, което не е някак си естествената ми струва среда. Така, ще разбуля този мит и това архаично мислене, че кучето трябва да се гледа в двор, да пази овцете, да седи на верига някъде, защото ти ако го пуснеш в двора, то рано или късно ще намери начин да излезне, тъй като това не му е естествената среда. Отново, хората ги закачат по вериги, то почва да се мъчи, а всъщност кучето е социално животно. Пак наследник казвам на вълка е, който е бил в глутница, след това ние ставаме неговата глутница. На него му трябваш ти, а не 5 декара, в които да копаят дупки и да се чуди как да излезе от оградата, примерно. Тоест, на кучето му трябва твоето общество и вече има толкова различни породи. Не можем да говорим за кучетата като цяло. Някои хора предпочитат по-дребни породи, за да по-лесно отглеждане в къщи, но на кученцето му стига ти да му отделяш достатъчно време, да го разхождаш, да се занимаваш с него. Не е просто тичане или да седнеш в парка да пиеш кафето, да си прави обиколки само, което е абсолютно абсурдно и много проблеми стават от това нещо. Но ти да му осигуриш необходимото внимание. Възпитание, отглеждане правилно, тогава кученцето няма никакъв проблем да живее с теб в дома ти. Бето кучето е едно дете. Да, то остава с психиката на 4 годишно дете. И би трябвало да знаят хората, че когато отиваш и искаш да вземеш куче, да знаеш, че трябва да бъдеш отговорен докато е живо. Току-що ми каза любимата дума – отговорен. Ние трябва да сме отговорни още при избора на куче, още преди да решим да си вземем куче. Ние трябва да знаем дали ще можем да му отделяме достатъчно внимание. Дали ще можем да му... не само внимание, обучение... лекуване,
отглеждане, храна и всичко останало. Ние си взимаме куче, обаче сме от 8 до 8 на работа. И той още бебе и остава само без надзор. После изява ми мебелите, пишка ми в банята, трудно му се развиват хигиенните навици. Човека се прибере, пък го набие, що се... Ами то не може да стиска. Що се е напишкало? Ами напишкало се, защото ти не си му създал режим, не си го разхождал, не си го хранил по подходящия начин и така нататък. А това, така. Той при хората е така, когато искаш да създадете едно дете, едно семейство, мъж и жена, трябва да знаете, че това, след това вече имате отговорност, а не след 3 години, майната му няма да обръща внимание. То, пример е много. Да, да. За съжаление е така. И оттам вече тръгват... И оттам вече започваме да, на същия принцип, кученцето може да стане агресивно. Да. Както казваш, ти стават хората стават престъпници от лоша среда, от, знаеме, семейна лоша среда, имат социални служби, които се опитват да помагат, но пак имаме пълни затвори и убийци. А ходил ли си по приюти, какво е състоянието? Да, дори съм работил с приюти, защото има хора, които могат да дарат пари, могат да дарат лекарства, храна и какво ли още не. Аз мога да дарявам знания. И доста дълго работихме с Animal Rescue София, с които в началото започвах просто да си харесвам по някое кученце, да си го науча на нещо, защото много по-лесно се осиновява после, когато кученцето почне да сяда, да ляга, да те гледа в очичките, да търси контакта с тебе. В един момент осъзнах, че те са толкова много, че няма как да помогна на всички. И тогава започнах да се срещам с доброволците, които ги разхождат и да предавам знанията си на тях. Имаше такова време, то беше доста отдавна, но въпреки това го правихме. Какви са условията в приютите? По твоята информация? Приютите, в които аз съм ходил, са добри условията за финансирането, което те имат. Имаше преди 2 години преди 2 години случай в Дърговищица, един приют се запали и изгоря. На мен ми трябваше от тук до там да стигна за около 18 минути с риск, в кап да имам много мои снимки после. Беше кошмарно. Горящи кучета скачат в реката и така да, за този случай също се пошумя известно време. Но в крайна сметка аз не съм съдник да казвам защо, как се е случило, какво се е запалило, чия е грешката. Аз не съм в качеството си на този орган. Единственото, което можех аз да правя, е да отида и да помогна доколкото мога. С екипировка, с възможности, с това, което аз умея. Но не мога да коментирам състоянието на приютите, имат ли достатъчно, нямат ли, как се отглеждат кучетата, какво правят гледачите и така нататък. Добре. Иване, ще продължим след малко. Имаме малко реклами и нашия разговор ще продължи.